Преди сме говорили за аденоми на хипофизата. Областта, където се намират аденомите на хипофизата в неврохирургията, се нарича селарна област. Тази област е мястото, където вашите каротидни артерии влизат в мозъка и се анастомозират помежду си, заедно с частта, където се намират колекциите от съдове и също така нашите трети и четвърти черепни нерви, които осигуряват движението на очите ни. В тази област, освен аденом на хипофизата, може да има и много други менингиоми. Може да има тумори, които наричаме краниофарингиоми, или тумори, произхождащи от костите или съдовете. В зависимост от натиска на тези тумори върху съдовете или нервите в тази област, в някои случаи те могат да оказват натиск и върху мозъчния ствол. В този случай е необходима хирургическа интервенция. Хирургическите интервенции можем да извършваме ендоскопски или чрез транскраниален достъп, като отваряме отгоре и премахваме тумора от тази област. При този наш пациент виждаме тумор, който наричаме краниофарингиом, по-често срещан в детството. Този тумор с времето променя структурата си и оказва натиск върху различни нервни корени, поради което го премахнахме от тази област, тъй като оказва натиск върху зрителните нерви, които наричаме оптичен нерв и причинява загуба в зрителното поле. След това, в зависимост от резултата от патологията, ако не сме го премахнали напълно и е останала част, ако е останал остатък, при необходимост извършваме лъчетерапия или онкологично лечение, ако е необходимо,